преминаваме в по-тежката дивизия. Категорията вече ще бъде до 85 кг. Природа по 3 минути. Ирян Хоманов! Сега в червеният ъгъл представител на СКА Топара от Благоевград, доста близо до Дупница. Сами чухте колко радушно бе посрещнат Илиан Томанов. Основният спорт на Илиан Томанов е тайквондо. Има успехи в този спорт. Има и частични изяви в кикбокс мачове. Да видим дали когато става въпрос за професионален кикбокс ще покаже нещо запомнящо се. Това е дебют на професионалната сцена за Илиан Томанов. Срещу себе си ще има един доста опитен съперник с сериозно количество мачове зад гърба си. Очакваме обявяването на Христомир Ранчев от Икен София. Бе проверена екипировката от реферът Владислав Петров. Очакваме излизането и на представителят на Екен София Христомир Ранчев, или както е по-известен с прякорът си Помпата. С личен треньор Красимир Колев. Виждате колко по-опитен е Христомир Ранчев с 19 победи и 5 загуби на професионално ниво. Красимир Колев, един от националните треньори на България по кикбокс. Усети той радостта на световните шампиони в Унгария, бе част от толкова успешното световно първенство, където завоювахме много сериозно количество медали и титли. Сега да обърнем малко повече внимание на слушателите в ринга. Моля вашите аплодисменти, Илия! Сериозна агитка има Томанова в залата в Дупница. Не сме очаквали нещо по-различно. Все пак е много близо до Дупница, както споменах вече Благоевград. И съвсем нормално да се чувства като у дома си. Силна подкрепа. Вашите аплодисменти за Христомир Ранчев! Формата! Малата са решили да победи, няма да чакат последния сигнал. Дават се финалите на път си от главният рефер и сме в очакване на гонгът за първият рунд на този бой. Илиан Томанов, червенъгъл, Христомир Ранчев, синъгъл.
Хубав лок от Ранчев сега. Падна в стабините този лоукик и ще бъде дадено време на помпата да се възстанови. Всичко е готово към момента. Аз съм крушил от Томанов. В кик от Томанов. Не сме очаквали нещо друго, освен добри кикове от Томанов. Все пак неговият спорт е тайквондо. Там знаем, че ритниците са голяма част от спорта. Като че и помпата обаче знае да рита. Хубави кикове в бедрото отправя. Бе засечен сега с този преден лоукик Томанов. Загуби баланс. Хубав лок отново. Ами няма право да хваща тук, но ще се извини. Става такива работи. Хубаво ляво круше от помпата сега. Опит за тежък ляв апъркът от Томанов, но не бе толкова тежък, колко му се искаше. Хубаво широк Гери в главата пласира сега. Но по време на това завъртане помпата бе пуснал вече своят лоукик и попадна в слабините. Не беше с цел насочен този ритник там, просто засечка се случи. Хубав лок от помпата. Тежък кик с десния крак, обаче от Томанов веднага върна. Поредно попадение в слабините. Трябва малко да поправи мерника Христомир Ранчев. Вече трети път нанася в тази зона ритник. Сигурен съм, че не е нарочно, разбира се. Ранчев обработва това предно бедро през целият рунд и ако Томов не вземе мерки, много скоро кракът му ще спре да работи буквално. Тъй като локът е много опасно оръжие, а Ранчев добре използва този ритник и съвсем скоро, ако Томов продължава да поема без защита този локик, ще усети сериозни проблеми. Пореден добър локик, но пък получи няколко удара в главата. Хубав апрекът сега не се Томанов. Край на първи рунд. Добър първи рунд за Елиан Томанов. Христомир Ранчев се е съсредоточил към това да прекърши Томанов с локик. Буквално разсича кракът на своят опонент с този десен лоукик, но пък защитата му е доста разпиляна и Томанов пласира няколко хубави прави, няколко хубави апърката в главата. Да не забравяме и онова много ефектно широ Гери, което бе насочено в главата на Ранчев. Има върху какво да помисли тренерският щаб на Ранчев, има какво да му се каже относно този елемент. Докато Томанов влиза в матча като аутсайдерът и явно не е толкова натоварен психически, действа много освободено и изненадва доста приятно към този момент. Да видим какво ще се случи в втори рунд. Продължава с тежкият лоукик Ранчев. Виждаме кракът на Томанов е вече доста червен, дори син. На зъбникът, мисля, точно така, на зъбникът изпадна от Христомир Ранчев и
трябва да бъде почистен и поставен. Този път блокира Томно в този лоу-кик и нанесе хубав десен след това. Широк Гери отново в изпълнение на Томанов. След това ляв прав. Две минутки до краят на втори рунд и продължава Ранчев да турмози с хубав лоу-кик. Дясно круше и изтърва този път Ранчев. Хубав кик сега пласира Ранчев в корпуса и поредният лоу-кик, който Томов инкасира. Хубаво ляво круше сега от помпата. Но пък върна дясно такова Томов. Ето че се насочва вече към коренната област. Ранчев хубав ляв апрекът от негова страна. Тежко диша Томанов. Ранчев вижда това. Бъдете сигурни, че ще се възползва. Хубаво ляво круше сега. Улюлява се Томанов. Улюлява се Томанов. И Ранчев вижда, че е изморен. Хубав апрекът и ляво круше още веднъж. Цяла минута време има за краят на втори рунд. Така че да видим какво ще покаже Томанов. Ще успее да се събере да завърши този рунд. Сериозна ситуация е изпаднал. Тежък десен кик от Ранчев. Добро попадение с дясна ръка сега от Томанов отново. 30 секунди. Колкото са малко, толкова са и много, когато си изтощен и изморен. Е така изглежда Илиан Томанов в момента. Много изтощен и на предела горе-долу. А помпата по никакъв начин не смята да спре да атакува. Финални секунди текат от рунда. Дясно круше сега от Томанов. Край на този втори рунд. Доста тежък рунд за Томанов и ето че постепенно Христомир Ранчев, уповавайки се на своят опит, успява да пречупи до някъде, разбира се, Илиан Томанов. Ако първият рунд мина под диктовката на Томанов, то вторият Ранчев наложи своето темпо и своята игра и към този момент третият рунд изглежда решаващ за финалният изход на двубоя. Опитен боец е Христомир Ранчев, усеща слабостите в противника, знае кога как да реагира и имам чувството, че точно сега е усетил слабостта и умората на Томанов. Най-вероятно ще видим как ще вдигне темпо и ще се насочи към черния дроп в този трети рунд. Като добавим и тежките кикове, които притежава помпата, ето още един такъв хубав лоу-кик. Поредният хубав лоу-кик от негова страна. В лоу-кик още веднъж, ето че Томанов изпитва големи проблеми вече с това наранено бедро. Ще има спомен от този матч Томанов в следващите 10 дни. На първите 2-3 не знам дали ще може и да върви буквално. Изтощение Томанов, но помпата бавно методично. Построил тактически двубоя явно и не е бърза с развръзката. Добро ляво круше сега от Томанов. Извари го от някъде. Но помпата с тежки кикове
доизтощава своят съперник в този матч. Пореден тежък лоукик излезе от Ранчев. Не засече сега с този ляв прав, но нещо особено. Пита сега дясно клюше Томанов. Тежък лок отново в изпълнение на Ранчев. Малко повече от минутка до края на този матч. Интересен двубой и ето, че Томанов постепенно връща ударите. В ляв десен сега от Томанов. Продължава Ранчев да тормози с този десен локик Илиан Томанов. Сега размениха някой друга круше и ето, че финалните 30 секунди вече текат. В ляв десен сега. Тежък лок отново от помпата. Последни секунди, ще хвърлят всичко бойците в последните финални 10 секунди със сигурност. Колкото са изтощени 10 секунди, сега ще има размяна. Ето, че върят един срещу друг с удари. Край на този двубой. Интересен матч. Доста тежък матч излезе за помпата, въпреки всичко това, което се очакваше за лесен двубой. Илиан Томов не беше съгласен с това и до край опонира. И то доста сериозно на по-именитият и по-опитният си съперник. Така че стана матч със сигурност. Виждате колко трудно стъпва Томанов, но такъв е този спорт. Има контузии, нанасят се удари. Можеше да пази повече бедрото. Явно към този момент толкова може това момче. Надяваме се да се развие още, защото има качествата, доказани го днес на този ринг. Остави страхотни впечатления. Това, което е нужно, е работа и сериозност. Дами и господа, победителят от синята гала Христомир Ранчев. И победа с 3-0 съдийски гласа. Костомир Ранчев и Кен София. Поздравления още веднъж. Да отбележим много достойното представяне на Илиан Томанов. Много, много мъжки се държа, стоя стабилно в ринга и доколкото можа опонира, даже в моменти надделяваше, като визирам първи рунд, разбира се. Ще бъде запомняща се снимка за спомена. И така, след всички тези толкова ценни снимки, ще се пристъпи към един много интересен двубой. Именно бенефисът на Марио Кирилов. Thank you.
доста именит български кикбокс състезател е Марио Кирилов. Сериозни успехи е постигнал на Muay Thai сцената. Там са му сериозните успехи. Ето очакваме на ринга Марио Кирилов. На 6 годишна възраст влиза в залата. Ето Марио Кирилов излиза със своята съпруга Теодора Кирилова, също шампионка по Muay Thai и със своята дъщеричка. Да му е жива и здрава, разбира се. Марио Кирилов се занимава с бойни спорти от 6 годишна възраст. От 2005 година е национален състезател. През редица перипетии е преминал Марио Кирилов в своят личен и професионален живот, но ще отделим повече време на Марио Кирилов. В интервю с него ще имате честа и удоволствие да наблюдавате среща с Марио Кирилов много скоро. В 2012 година Марио Кирилов става европейски шампион по Muay Thai. 2013 е вице-световен и вице-европейски също по Muay Thai. 2014 година печели бронзов медал на европейското първенство по K1. 2015 бронзов медал от световното първенство по Muay Thai. След това печели европейската титла още веднъж по Muay Thai в Кипър. Срещу себе си ще има представител от Сърбия. Представител на кикбокс клуб Ниш. Димитри Джорджевич. С личен треньор Сърджан Радулович. Говорихме няколко пъти вече за този треньор Сърджан Радулович. Част от националните треньори на сръбският отбор. Това може само да ви бъде сигурен знак, че Димитри Джорджевич е сериозен кикбоксер и не е дошъл тук само на разходка, е дошъл да победи Марио Кирилов. Да видим дали Марио Кирилов ще се съгласи с тези намерения на сръбският си опонент. Републикански шампион с участие в множество професионални и международни срещи. Това е неговият последен матч. Моля вашите аплодисменти за Марио Кирилов! Чувате бурните аплодисменти и топлото посрещане от спортната зала в Дупница за Марио Кирилов. Заслужени аплодисменти за този състезател. Моля вашите аплодисменти за Димитри Чорчевич! Спортсменско отношение към сръбският представител, аплодисменти за това за публиката. Трябва да има спортсменско отношение, разбира се. А ние сме в очакване на първи рунд. Марио Кирилов, червен ъгъл. Димитри Джорджевич, синъгъл.
Марио Кирилов е много известен със своите кикове. Много добре изпълнява въртеливи движения. Сигурен съм, че ще ни ги демонстрира и днес. Ляв прав, дясно круше, ляв апперкът, лоу кик, коляно, всичко това в една комбинация от Марио. Опит за Оширо Маваши, малко се размина, много малко се размина. Опит за спринг бекфист. Добро изпълнение отново от Марио, притисна в ъгълът своят опонент. Хубава комбинация от репърката и завърши с локи в опорният крак Марио. Търси отново опорният крак и ето, че индикацията за проблеми в този крак са на лице. Пореден хубав локик от Марио. Добро Маваши сега пласира Марио. И ето, че пореден локик в опорният крак. Еми, можехме и да видим това, но не успяхме. И виждаме, че има нокдаун. Предполагам, че това е с локик в задният крак на Джорджович, тъй като Марио няколко пъти се насочи в тази част, като че ли бързо намери слабото място. Благодаря с коляно сега. Широ Маваши, атрактивно изпълнение от Марио Кирилов отново. Ето, че и Джорджович показва зъби. Натиска, натиска в краят на рунда Кирилов своят опонент. Добро изпълнение. Втори нокдаун в първи рунд, точно в краят на рунда. Края на този първи рунд. Доста тежък рунд за Джорджович. Рано-рано бе усетен и Марио обработи много добре задният крак с тежки кикове. И ето, че вече с два нокдауна пасив е Джорджович. Да видим дали Марио Кирилов ще продължи с тези действия в втори рунд. Получава напътствие от Сергей Александров и своята съпруга Теодора Кирилова, успешна състезателка по кикбокс и Муай Тай, световна шампионка по Муай Тай Теодора Кирилова. Василев също бе в ъгълът на Марио Кирилов. Продължаваме с втори този двубой. Ще Джорджович показва, че не е дошъл случайно тук. Добра комбинация от крошета опита да пласира. Марио стабилен в защита си. Хубав лок отново от Марио Кирилов и коляно към главата. Добре!
Отново хубаво коляно от Марио Кирилов. Хубав десен апъркът сега пласира Кирилов отново и добър лоукик след това. Него запазна марка, тези въртиливи движения удари с крак след въртене. Пореден тежък лоукик в задният крак от Кирилов. Още един лоукик и мисля, че съвсем скоро Джорджович ще развее белият флаг. Тежки кикове в нареденото вече задно бедро. Пореден лоукик в задният крак и още един нокдаун. Борят на Димитри Джорджевич. И края на този двобой, технически нокаут в полза на Марио Кирилов. Успешен бенефис. Записа пети успех Марио Кирилов на професионалната сцена. Не издържа Джорджович на ударите на Марио Кирилов и съвсем закономерно се стигна до този технически нокаут. Още първи рунд Марио загадна, че рано-рано ще приключи двобоят си. Ето е отново с неговата дъщеричка на сцената. На боксовата сцена. Марио Кирилов, освен вече след този матч, можем да кажем бивш състезател, тъй като това е последният двобой в неговата кариера. Той няма да остане далеч от спорта, уважаеми зрители. Ще продължи своята тренерска дейност, тъй като той е старши тренер на спортния клуб Армеец в София. Марио Кирилов! Успешен завършък на неговата кариера, която е с доста титли и медали подплатена. Извика и своята съпруга Теодора Кирилова на ринга. Тя лекичко махна, че няма да отиде. Ето бива награден с специален плакет. Ето и Теодора Кирилова, за малко се появи на екрана. Че е бил стойностен човек и да му пожелавам успех за бъдеще и във всяки негови начинания. Благодаря ви! Искам да благодаря на всички, които дойдоха да ме подкрепят днес тук. Приятели, роднини, искам да благодаря на Кирилов, че ме позволи да направя този последен матч именно тук. Искрено му благодаря. И благодаря отново на всички за подкрепата. Радвам се, че в хода ми днес бяха точно тези
хора, на които дължа много. Мили хора, аз за момента присъща в това лайк и като болезна да години с вас, като покажа да се бе на федерата на футболно лайка. Имаме една неща. И тя е. Колкото се може, повече от нашите спектатели в бъдеще да имат нивото на Марио Кирилов. Марио Кирилов и днес урок по кикбокс, както винаги го е правил. Марио, благодаря. След добрите думи от Рана. Да изпратим Марио Кирилов с огромни аплодисменти. Заслужени аплодисменти за Марио Кирилов. Дълга изпълнена кариера има Марио Кирилов на ринга. Всичко хубаво си има своят край, така че всеки край също така е ново начало, така че Марио Кирилов затваря една страница, за да отвори нова, разбира се. Както вече казахме, той е треньор на Спортинг клуб Арбенец и се справя доста добре. Пожелаваме успех на Марио Кирилов в неговата треньорска дейност. Успешен бенефис, страхотен двубой изнесе, като за последно каза с Богом на ринга. Но от вътрешна страна, сигурен съм, че ти го виждаме все по-често около ринга вече.